Айде, поздрави за класа ми, специално за Виктор! Пак ли си, бе? Значи, много обичаш да разваляш на хората момента. То зато игра много мисли за развод с тебе. В момента наблюдаваме най-опасен хищник на земята, наречен гранушка. Както виждаме, тя отива в естествения си хабитат. A few moments later. Аре бе, бабо, какво правиш толкова много време в Толкене? Вече 1 час да чакам. Many minutes later. Светислава. Бабо, виждам, че си в тежко положение, обаче как ли се научи, че тези работи не се вършат по стените, а? Поне този път се учила в стаята. И всяко, пак аз трябва да ти чистя красивите картинки. Ми направи омръзна, писна ми. И се боя, че има само един начин да се отърва от всичко това. С Богом жесток свят. She was a fairy. Ама, трябваше да ме хванеш и да ми се извиниш как